Здравейте всички. Аз съм аз. Алекс и... тук не знам какво правя. Добре. Правя си урал, тъй като е 21 май. Вечерта... не ми се спи, утре може да е ден, малко така съм развълнуван. Просто то вече се бри като ден ден не ми казва и че съм на някакъв скапан остров. И реших да започна поредицата на Майнкрафт, която от много време се мъча да започна. Надявам се да ви е интересна и тя. Чуех си какво да прави и така изведнъж ми дойде музата да поигра малко Майнкрафт. Спи ми се, но пък... спи ми се, но като легна не ми се спи, някакси много странно. 100% ви се е случило, изморени сте. Знаете, че сте изморени, нали, но... не мога да заспите. И тъй като... нямаше какво да правя, тегля си един филм в момента. Реших през това време... Fuck Logic. От страна на водата. Така, първо да съберем малко... с един текстчер пак съм Faithful, Mateful, нещо е такова беше. Искам да говоря малко за Футбол Менеджер, значи Футбол Менеджер клипове на Футбол Менеджер няма да има. Тъй като супер тъпо е с тези отбори от българските. Спирен гост Делчев играх един сезон, тъй като мислих да направя така да ви покажа направо след първи сезон, но аз изпаднах. и ме уволниха. И някакси ми стана безинтересно. Не знам защо. Просто тази година Футбол Менеджер според мен не е това, което беше миналата година. Не знам, може да се дължи на мен, може на вас да ви е много интересен, нали, тези, които миналата година не сте го играли, но малко под очакванията ми е тази година. Но все пак това не е клипа, нали, тук в който да коментира Футбол Менеджер, само ви казвам, че повече, не, повече не знам да решим, но скоро няма да има клипове. По-нататък мога да се направи някаква друга поредица, нещо да измисля, да започна без отбор и така да се опитам да направя нещо, но ще видим всичко с времето. Така... няма да гледам да правя епизода много дълъг, за да не ми пречи, но средно един епизод на Майнкрафт ще бъде около 15 минути. Може би 20, ако ми стане много интересно и така забравя да го изключа, може и повече. Пак ви казвам, всичко зависи от това дали ми е интересно. Аз после ще се насоча сега първо да изкопая тоя... тук имаше един малко кол и ще го изкопая, ще събера малко от овцете и ще продължа напред. Аз не съм забрал как се играе, не, изобщо. Нека да чувам зомби. Надявам се звука да не е много силен, всъщност. Ще го намаля на 14. Ако някой от вас изобщо му пука, на 16 години ставам. Така че, не знам за какво... ама някакси странно е, като знаеш, че на другия ден имаш рожден ден и... така... чувството е странно, 100% сте го изпитвали. Малко така нямате търпение. Даже не знам за какво го правя този клип. Абсолютно никакъв смисъл няма в това, което правя 12:30 да игра Майнкрафт, но все пак. Тъй като бях обещал, че ще почне поредица на Майнкрафт. Ми хрумна изведнъж. Ако искате, мога да ми издавате теми, някой мисля, че беше ме попитал какво мисля за уволнението на Манчини. Това е базик. Буквално не искам да ставаме като Челси, нищо лично към феновете на Челси, но просто Челси с отбор, който виждате много... Fuck Logic, много... нека да падне нещо от теб, нека да те ударя. Мама ти сухар! Оттрепаме кучето. Но все пак аз знам къде умрях. Беше ето тук. Бокук.
О, много бие! Защо бие толкова много тия зомбита, бе? Коста тука, бе? Чакай малко, ей! Коста тука, те ме оттрепаха 15 пъти. Да, яко щеш да бъде, ако играе хардкор. До сега съм хапнал кора за закуска. Сега трябва да пребия 3 овце, за да само си направя легло. Аре, ще се трепем ли, бе? Свиня. Няма ли да е по-лесно си направя меч? И да ги размажа. Да. Така, относно уволнението на манчини, това е... не знам. Човека... спрем тези... този сезон, тази е слаба игра. Така го нарека, то... не така да го нарека, то си беше слаба игра в сравнение с тази, която играхме миналата година. Не се дължи на него. Той... да, всеки тренер прави грешки, нормално е. Но играчите непостоянни този сезон... аре бе, шамреш ли бе? Ей, папур. Е, та крава е защитена от Господ. Няма да те трепя. Ще се помоля. Мамичката ти е мръсна, ако мога да те стрепя. Ах, ела тук. Падна ли? Е така... да. Интересно започване на епизода. Сега ще отида някъде натам, за да потърся то телефон. 100% се е заредил. От 2 часа се зарежда. Така... ще се насоча към... не към, ще се насоча натам и ще се ударя естествено земята като свиня. Но си събрах така малко... кожа, малко... месо и меч. С който мога да разбия моите опоненти. Да, даже се базикам, смисъл. Така... пак се отклоних от темата за манчини, но съм си просто човек, какво да направя. Не знам, просто играчи като... примерно този сезон имаше играчи, които много се раздаха. Павло за балета, Настасич игра много добре този сезон. Един Джеко започва много добре сезона, но след това, тъй като тези, точно за тези грешки на манчини говорим, и неговата форма спадна. И след това, нали, Агуеро се възвърна, но този сезон също Агуеро не е на висотата, която беше миналия сезон. Венсан Компани, Джо Харт прави много грешки, нелепи грешки, просто той е много добър вратар, смея да кажа, най-добрият вратар в Англия, но просто понякога прави такива безумни грешки, топката му минава през ръцете, не знам какво се дължи това. Тевес не се представя на ниво. Не, Тевес може би. Тевес се раздава всеки път, когато играе на терена. Почти всички аржентинци са така и Агуеро, но просто не е на нивото. Аз не искам да кажа, че този прием нарочно играе слабо или нещо подобно. Просто не могат да достигнат формата си от миналия сезон. Давид Силва също, Самир Насри. Това са все футболисти, които не се представят толкова добре, колкото миналия сезон, и този година буквално няколко футболиста ни носиха на гръб. Първите няколко месеца помня, че Еден Джеко имаше решаващи голове в последните минути в много от мачовете ни. Така че няма какво си говорим, накрая на сезона ето още една загуба. Просто момчета е, че накрая не се бориха изобщо за нищо, никакъв смисъл нямаше в това. Макар че можеха поне да си завършат сезона като, нали, победители, но като домакини, да си вземем победата, те просто реших, че няма смисъл в това. О, усещам, че ето тук ще бъде моето място. Да, определено, много хубаво място. Тук отзаде си имам тиквички, после ще си направя фермичка, добре. Да видя сега само къде, къде е входа тук. Не ми казвай, че имам пещера. Охо, добре. Това може би ще ми е мината. За сега мисля да се устроя ето тук. Сега, как ще го направя, не знам.
Но е тук ще е моя лагер, така ще пусна тук някакви неща. Ще оправя, ще го направя. Чайте сега малко само да поуправим тук. Така, леко да изравним. Така, да видим. Тук имаме някакви... Така, добре. Всичко това ще се оправи, ще се изравни, ще се подравня тук много. Но пък може да стане много хубаво. Ако се направи както трябва, виждате, отпред си имаме езерце, ще си имаме място, ще се получи много хубаво горе, ще си направя кула. Ще стане много добре, тук ще го направя цялото с прозорци. Естествено, че първо трябва малко да го направя с... Така, сега да видя само дървото ни, дали ще стигне. Тук трябва да се направи нещо от този род. Така... Ако ме питате в момента какво правя, не знам дали ще мога да отговоря. Нещо направих тук измайсториха, ма. А, тук водопад ли имаме? Не. Така. Ще се получи горе-долу добре, значи не смея да казвам такива думи, но стана нещо. Сега ще погледна малко от по-далече. Имам си и дървета тук, като за заслон. Ще стане нещо. Що бе, това стана много хубаво между другото. Всяка консола, стъклата ще изглежда още по-добре. Мисля да свърша епизода тук. Тъй като не знам колко дълъг стана, но... Охо, добре. Да внимавам, че тук има дупки. Ако иска да се биеме. Но бих отказал сега, защото съм тъп и ще се самоубия. Виждам зомби. И виждам, че има изключително много пещери тук, които ще трябва да се експлорват. Така. Добре. До сега слушах някакви дъпсте, поемам болиглата. Да, за този епизод толкова ще бъде. Може да дадете идеи какво да направя, примерно тук, какво да направя там, какво да си направя отгоре, как да го направя тук, къщата, много разни неща. Къщата невероятно ще бъде горе, някакси ще вкарам в скалата вътре, ще направя стове и ще го правя много добре. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия епизод. Коментирайте, харесайте и се абонирайте.